В едно малко българско село, в подножието на Балкана, живеел един мъдър старец на име дядо Иван. Той бил известен с мъдростта си и често давал съвети на селяните. Един ден при него дошло младо момче на име Петър, което било много нетърпеливо и искало всичко да му се случва веднага. Дядо Иване, Започнал Петър. искам да постигна всичко бързо и без да чакам. Кажи ми как да го направя. Старецът се усмихнал и казал: Слушай, момче, ще ти разкажа една история. Имало едно време един млад мъж като теб, който също искал всичко веднага. Един ден той решил да засади едно ябълково дърво и искал плодовете му да озреят на следващия ден. Но колкото и да поливал дървото, колкото и да се грижил за него, ябълките не озрявали побързо. Петър се намръщил. Но, дядо Иване, какво е станало накрая? Дядо Иван продължил. Младият мъж разбрал, че не може да ускори природата. Той започнал да се грижи за дървото с търпение и любов и с времето то му се отблагодарило с най-сладките ябълки. Понякога, за да постигнем нещо значимо, трябва да умеем да чакаме. Петър се замислил дълбоко върху думите на дядо Иван и осъзнал, че нетърпението му не води до добри резултати. От тогава започнал да се учи на търпение и с времето постигнал всичко, за което мечтаял. Дядо Иван се усмихнал и казал: Който умее да чака, всичко му идва на време. Помни това, момче, и животът ти ще бъде по-спокоен и пълен с успехи.